Чиста страст. Кент Перис. Сексуално насилие от майката. Добре дошли в Чиста страст. Аз съм Дейвид Кайл Фостер. Сексуалното насилие винаги уврежда детето. А още повече, когато една майка оказва сексуално насилие върху своя син. Проучвания показват, че насилието на майката на син може да бъде силен причинител на хомосексуално объркване у детето. Днес ще чуем историята на един човек, който е бил сексуално насилван от майка си през голяма част от детството си. Прибавете и емоционалното отхвърляне от баща му и подигравките на връстниците му. Резултатът е живот, изпълнен с хомосексуално объркване. Сега Кент Перис е съветник на хора, които споделят неговите борби, както и говорител, който отрезвява тълпите по цялата страна за вредата, която нанася програмата на гей-активисти в училищната система, в църквите и по медиите. Това е жизнено важна информация. Нека не губим и миг повече. Спомените ми са още от детската градина, както и усещането, че бях малко по-различен от другите момчета. Другите изглеждаха по-уверени, атлетични. Аз не бях такъв. Бях много вглъбен в себе си и много срамежлив. Имах влечение към момчета, които изглеждаха по-хубави от мен. В самото начало това явно не беше сексуално привличане, но с всяка изминала година, когато порасвах, си спомнях за тези моменти и ги тълкувах като проблеми с пола. Особено, когато отидох в гимназията, гледайки назад, възприемах живота си изцяло като хомосексуален. Баща ми беше порядъчен човек, но емоционално много сдържан. Родителите ми не бяха много близки. Баща ми виждаше детето мечта в по-големия ми брат, който проявяваше интерес към техниката, обичаше спорта, както и да ходи на лов и риболов с татко. Много отрано ме избраха да бъда малкият партньор на майка ми. И когато брат ми и баща ми отиваха на лов или за риба и ги нямаше по 2-3 дена, аз трябваше да бъда малкият мъж в къщата с мама. Бях много по-свързан с майка си емоционално, отколкото с баща си. Имаше някаква истинска мъжественост в моя баща, което за мен изглеждаше недостижимо. Нямах допир с него. Така че най-ранното ми усещане за баща ми беше, че той имаше нещо, което аз сякаш нямах. Това нарасна в началното училище и със сигурност след пубертета се пренесе и в гимназията. Те сякаш имаха всичко, което трябва на момчетата, по моя преценка, разбира се. Мъжки момчета, хубави, груби, уверени, с хубава физика, социално свързани с хората около тях. Харесваха се в обществото. На мен тези неща липсваха. Аз ненавиждах спорта много отрано. Бях много стеснително момче и с мен се подиграваха много. Мисля, че в първи клас започнахме да се наричаме с прякори. Странен, хомо, женчо, такива неща, за които си нямах и представа какво означават, освен че бяха по принцип подигравателни и обидни.
караха ме да се чувствам по-отчужден от момчетата. И затова или си стоях в класната стая през междучасията, или отивах някъде да си играя сам. Мисля, че имах много нужди, свързани с отношенията и романтиката, които не се споменаваха от баща ми. Той не общуваше добре с мен. С майка ми не показваха много физическа привързаност или поне аз не виждах да си говорят много. Аз бях най-малкият в семейството. Майка ми беше артистична натура, правеше проекти за мен. Научи ме как да рисувам. Но имаше и една тъмна страна във взаимоотношенията ми с нея, която стана повод за терапия по-късно в живота ми. Имаше преминаване на границата с майка ми, сексуално и емоционално, което по онова време възприемах като нормално за майка и син. Едва по-късно можах да се обърна назад и да разбера, че между майка ми и мен имаше много нездравословно сближаване. Имаше много притеснителни начини, по които тя се отнасяше с мен като дете, които днес много лесно бих охарактеризирал като сексуално насилие. Ритуално насилие от майка ми. Смятам, че имаше връзка на любов и омраза с мен. Едва по-късно разбрах, че дядо ми беше изнасилвал майка ми и двете й сестри. Майка ми е имала първи брак преди този с баща ми и първият им мъж е бил насилник. По-късно той изнасили сестра ми, по-голямата ми полусестра. И майка ми се омъжила с реални страхове спрямо мъжете. Затова си мисля, че тя никога не остана доволна от татко. Той винаги се стремеше да отиде извън града, да ходи на лов и за риба. На 10 или 11 години срещнах първия си приятел. Много бързо, не знам чия беше инициативата, но прекарах нощта с него, съблякохме се и се почувствах, сякаш бях умрял и бях отишъл в Дисниленд. Имаше нещо толкова опияняващо, толкова динамично, което ме докосна. Сега го възприемам като първия си приятел, с който съм имал някаква връзка. За жалост, връзката много бързо се превърна в сексуална. И от 11 до 15 годишна възраст имах вероятно повече от 300 сексуални преживявания с него и с едно друго съседско момче. И тримата бяхме на една и съща възраст. Започнах да си създавам доста постоянен навик. На 12 години бях насилван от учител, на 15 насилен от друг учител, на 16 бях изнасилен от мъж, който успя да ме напие. Остатъчното впечатление от тези преживявания, особено когато бях на 15 и учителят внимателно ме беше подготвил през цялото лято, бяха нестихващите въпроси и съмнения относно мен самия. Какво е видял в мен? Защо от всички други момчета в класа е избрал мен? Това, което разбрах едва по-късно, беше, че го е вършил с десетки други момчета на моята възраст. Аз просто бях още един в процеса. Но за мен беше много по-дълбоко. Помислих си, че трябва да съм гей. Сигурно в мен има нещо, което той вижда и се хваща за него. И на 15 годишна възраст това се запечата в мен. На 15 годишна възраст, трите момчета, които имахме сексуални връзки един с друг в продължение на няколко години, по някакъв неизказан начин стигнахме до разбирането, че когато възрастните вършат такива неща, те са обратни. И спряхме да го правим. Повече никой от нас не поиска сексуален контакт с другия. Не бяхме споделяли с никого за това, но в този момент разбрах, че прекратяването на това поведение и преживяванията не доведоха до промяна вътре в мен. Напротив, желанията ставаха по-интензивни, ставаха по-силни от мен. Изпитвах копнеж, който не можех да изразя по друг начин.
По това време погледнах назад към целия си живот и започнах да нареждам парчетата от пъзела. Върнах се чак в детската градина в първи клас. Спомних си момчетата, към които бях изпитвал влечение и продължавах да бъда привличан с всяка изминала година. И стигнах до погрешното заключение, че бях гей. През последните няколко години неведнъж някой идвал при мен, след като е чул лекцията ми за насилието на деца, за да ми каже, че книгата на доктор Даян Лангбърг е най-добрата по въпроса. След като чухте интервюто до тук, сигурно си казвате, обзалагам се, че е верно. Затова искаме да ви предоставим книгата на нашия уебсайт. Тя е на прага на надеждата. Да отворим вратата за изцеление на оцелелите от сексуално насилие. В книгата доктор Лангбърг повежда потърпевшия и близките му по пътя към дълбоко изцеление и засяга теми като справяне с травмата чрез изцеление на тялото, емоциите и мисленето, изцеление на взаимоотношенията, духа и как да си намериш добър съветник. Предложение за хора, които са близки на потърпевшия. Даян Лангбърг е написала чудесна и изчерпателна книга по този чувствителен и деликатен въпрос. Книгата на прага на надеждата можете да потърсите на purepassion.us. Най-ранните ми спомени са как майка ми постоянно ми говори: ти трябваше да си момиче. Исках да си имам Кейти Ан. Имах по-голяма сестра и по-голям брат, затова не разбирах защо говори така и се чувствах сякаш не оправдавам надеждите й като момче. Не бях това, което майка ми е искала. Но с прекрачените граници с майка ми, вътрешно гледах на жените като на небезопасни. Когато станах християнин на 19 години, не изпитвах абсолютно никакво желание да търся връзка с жена. Бях спрял да практикувам хомосексуализма, но се бях изцяло отдал на самотен живот. Поради многото злоупотреби се бях скрил зад една врата и я бях заключил. И всъщност не я отворих за майка ми, докато не станах на 40 години. И това изплува на повърхността поради няколко случки в живота ми, които ме накараха да потърся терапия и да се лекувам около 2 години, за да отворя вратата, да се изправя срещу тези неща и да заговоря за болката на страдащото дете. Майка ми ме къпеше дори след пубертета. Тя не знаеше граници, когато бях малък. Не се спираше и в началото на моя брак с съпругата ми. И част от изцелението ми беше да разбера какво всъщност ми се е случило като малък и да различа здравословното от нездравословното, да добия нова представа как да структурирам връзката си с майка ми. Нещата, за които трябваше да разговарям и за които не трябваше. Физическата близост, която беше неприемлива, и така сложих граници за общуването ми с майка ми и за взаимоотношенията с съпругата ми, което беше голяма свобода за мен. Участвах в движението на хипитата. Вземах наркотици, всички видове, които се предлагаха в продължение на 4 години и половина. Бях полупрофесионален рок-музикант, занимавах се и с окултизъм. На 19 години имах преживяване до смърт, предизвикано от наркотиците. Изтичах в дома на един пастор и му обясних ситуацията. Познавах семейството му. Той ме заведе в спешно отделение. Той и жена му останаха през нощта при мен, за да видят как ще се развият нещата. На следващия ден седнаха и ми споделиха неща от Евангелието. Тези неща проникнаха дълбоко в сърцето ми. Най-големият му син ми беше най-добрият приятел и също беше гей. Не съм имал връзка с него, но и двамата разбрахме, че имаме проблем.
хомосексуалността. Когато Евангелието проникна в сърцето ми и аз дойдох при Христос, разбрах веднага, че хомосексуалното поведение е грешно. Бог го осъждаше. Чувствата ми не се промениха, влеченията ми също. Те си бяха силни, както винаги. Но разбрах, че за мен това означаваше да бъда сам. Спрях да употребявам наркотици и да пия. Спрях сексуалните грехове. И в продължение на 3 години имах 2 пастори, които бяха като Божи дар за мен. Единият от тях беше много проницателен, много мъдър. Той правилно разбра, че имах нужда от баща в живота си и че не съм имал добри взаимоотношения с мъже. Тези 2 мъже ми осигуриха това и много ми помогнаха да порасна. Постепенно се сприятелих и със съпругата си Шери. След 3 години и половина Бог ме изненада и разбрах, че чувствата, които изпитвах към нея и дълбочината на посвещението на тази връзка, беше любов. И сега, когато говоря за Шери, аз не се влюбих в нея, аз постепенно я заобичах. И тогава, след 4 години, осъзнах, че не искам да живея без нея. Бог наистина си беше свършил работата в сърцето ми. И се оженихме през 1975 година. Сватбата беше вече планирана. Аз се попитах, мислиш ли, че можем да я отложим за 2-3 месеца? Тя остана в недоумение. Веднага се обадих на пастора и той знаеше причината. Насърчи ме да седна и да разкажа на Шери за моето минало. И абсолютно сериозно очаквах тя да ме погледне право в очите и да ми каже, не мога да се справя с това, тръгвам си. Но се случи обратното. Тя ме погледна и ми каза, Кент, не ме интересува какво се е случило в миналото. Интересува ме къде си сега и къде искаш да бъдеш занапред. И най-вече дали ме обичаш. Сълзи се стичаха по лицето ми. Прегърнахме се и само след 2 седмици се оженихме. Здравейте! Знам, че ще имате още въпроси дълго след като приключат предаванията. Ние също говорим за различни сексуални проблеми. Искаме да ви посочим много важни материали, които можете да намерите и да нарисувате по-ясна картина за пътя ви напред. Може вие или някой ваш близък да водите борба, или като пастор се грижите за хората. Всички се нуждаем от повече разбиране за причините на проблемите и какво да направим, за да помогнем. Моят приятел Дейвид Кайл Фостър има чудесна книга, наречена «Сексуално изцеление». Тя третира няколко сексуални проблема и предлага чудесни принципи за възстановяване, които могат да ви помогнат да вървите напред. За повече информация за проблемите и как можете да помогнете, както и да получите книгата на Дейвид, посетете нашата уеб-страница purepassion.us. Както и предаването purepassion.us. Книгата можете да намерите и в книжарниците. Източникът на свобода Санди Рийс. Здравейте, аз съм Анди Рийс от Източникът на свобода. Ще нахвърля някои штрихи за свободата и изцелението, както и принципи, които сме научили през годините. В началото ще ви разкажа една история. Бях с един по-възрастен човек, в ситуация, при която му служих. Той каза нещо интересно. Беше увлечен по порнографията и се бореше с нея от години. Той каза, знаеш ли, това е моят кръст. Ние се опитваме да останем сериозни, защото колко пъти сме чували да казват това. Но накрая се разсмях и казах, не, Исус вече го понесе. И добавих, не е неизбежно. Не трябва да останеш там до края на живота си. Всъщност, Бог казва точно обратното. Той казва, че ти си предопределен да бъдеш съобразен с образа на Христос. Знаеш ли кое е неизбежното? Неизбежното е, че ще бъдеш като Исус. Знаем, че Исус дойде точно за теб, за да те направи
като Него. В 1 Йоан 3 глава се казва, че Исус дойде, за да отнеме греховете. И малко по-долу се казва, че Исус дойде, за да разруши делата на дявола. Когато говорим за греха, отнемането на греха, влиянието му върху нас, и когато говорим за разрушаване на делата на дявола, знаем, че сме точно в десетката, директно в мишената на това, което е Исус в живота ни. Твоята свобода е Божията воля. И толкова. Може да се чувстваш безнадежден, но неизбежното е, че си предопределен да станеш като Исус. Той е започнал добро дело в теб и ще го завърши до деня на Исус Христос. Той е начинателят и усъвършителят на вярата ни. Ще споделя и нещо друго. Сега си добре. Когато беше грешник, татко ти каза: избирам теб. Не каза: избирам те, очисти се и когато станеш чист, ела и ще се видим. Не. Той каза: седни в скута ми, не отивай никъде. Ти и аз ще бъдем от едната страна на масата, а грехът и раните ти, проблемите и демоничните неща ще бъдат от другата страна на масата. Тъй като ти и аз сме партньори в това, ти си добре сега. Всъщност, интересно е да видим Сара, Авраам или Давид. Всеки от тях обърка нещата. Интересно е в Новия Завет това, което наричаме залата на славата и вярата в Евреи, 11 глава. Бог не погледна към Сара и не каза: Сара се засмя и не вярваше, а каза: не, Сара беше пълна с вяра. Искам да споделя и още нещо. Бог винаги идва при нас не от гледна точка на нашата история, а от нашата съдба. Всъщност проблемът с греха беше толкова важен, че Той не остави на нас да се справим. Проблемът беше толкова важен, че Той реши да се намеси. Това е радостна вест за нас. Не става въпрос за греха, никога не е ставало. А това, което татко казва: ела, седни на скута ми и нека да се справим заедно. Ти и аз заедно. Ще ви кажа едно нещо. Той е щастлив Бог. Щастлив е за теб. Вижда в теб нещата, които само си мечтаеш, другите да видят в теб. Той е доволен. Затова искам да те насърча, че твоята свобода, здраве и съдба са свършен факт в Божиите очи. Той те възприема от гледна точка на съдбата ти и на историята ти. Неизбежното е, че ще отиваш от слава в слава и ще ставаш все повече като Христос. Това, с което се бориш и ограниченията, които чувстваш, не са непременно твоят кръст. Не трябва да ги носиш. Не вярвай на лъжеца, когато ти го казва. Вярвай на Христос, когато казва: аз дойдох, за да отнема греха и да съсипя делата на дявола в живота ти. Аз съм Анди Рийс от Източникът на свобода. Благославям ви! В първата ни брачна нощ и едно от най-големите ми притеснения за брака и до някъде причината, поради която исках да отложа сватбата за около 6 месеца, беше страхът, че няма да мога да я удовлетворя. Страхът, че няма да мога физически да откликна, както се очаква в брака. Аз я обичах и това не беше проблемът. Страховете и притесненията ми бяха много силни. Единственото нещо, което знаех как да правя в онази нощ, беше да коленичим до леглото и да се помолим. Казахме: Господи, Ти си сътворил телата ни. Ти си ни създал мъж и жена по Твоя образ. Ти си сътворил и нашата сексуалност като нещо добро и благословено, и тя е дар от Тебе. Ние те каним да застанеш в центъра на любовта ни и да ни научиш да изразяваме любовта си един към друг. Няма да навлизам в подробности за онази нощ. Ще кажа, че след това, докато лежахме в леглото, сълзи се стичаха по лицето ми, защото никога не бях изпитвал нещо толкова свято, толкова радостно, толкова изпълнено с мир, здраве и доброта. Нямаше себеомраза.
нямаше усещане за мръсотия, нямаше огризения, нямаше го чувството за зло присъствие. Беше нещо изцяло различно от всичко, което бях преживявал преди, благодарение на Бога. Сърцето ми през всички тези години на служение, на съветване и работа с хора си остана същото, както в началото. Бог взе болката и страданието, което беше в живота ми, взе всичко това като хляб. Разчупи го и го даде на гладните хора. Кент Перис е човек, който познава отблизо вредата, която се нанася на детето от хора и от една култура, която практикува и рекламира сексуалната неморалност. Знаете ли, че в училищата децата се запознават с хомосексуализма като с нещо добро и здравословно? Знаете ли, че някои учебни програми всъщност принуждава децата да гледат клипове, които рекламират гейския начин на живот? В някои часове те дори са принудени да слушат графични описания на перверзни гейски секс практики и се насърчават да експериментират. Ние унищожаваме децата си, като още в утробата, така и в училищните системи и чрез медиите. Всяко любопитно 5-годишно дете може да има достъп до най-извратената и графична порнография, създадена от човешки ум. Ние му я поднасяме в дома му, в библиотеките и в училищата. Исус изрече доста силни думи за хората, които служат за съблазън на децата. Не мислете, че това поколение ще избегне Божия гняв за това, което причиняват на децата ни. За тези от вас, които сте били жертва на злото, което процъфтява в нашата култура, има надежда. Исус дойде, за да потърси и да спаси изгубените. Дойде да изцели разбитите сърца и да освободи пленниците. За него не е трудно да победи хомосексуалното ти объркване или секс-зависимости, както и други перверзни влечения и поведение. Той просто чака някой да му се покори. Търси хора, които истински съжаляват за греховния си начин на живот и са готови да му обърнат гръб завинаги. Търси хора, които искат да бъдат изкупени, изцелени, преобразени чрез неговата сила, а не своята. Ако си този човек, той стои на вратата на сърцето ти сега и чука. Пусни го. Позволи му да те освободи от смъртната присъда, под която си живял, и да поеме юздите на живота ти, да те изцели от нараняването и да те поведе по пътя на вечния живот. Точно за това Исус Христос дойде на земята и им позволи да го разпънат за теб, защото те обича. Не, ти не си го заслужил, нито пък аз. Такава е Божията любов. Тя е от друг свят и от друго измерение. Ако искаш да намериш повече материали за този нов път от тъмнината към Божията чудесна светлина, посети ни на purepassion.us и ако Господ рече, ще се видим следващата седмица.